каквито срички казвам, примерно сега казвам ей и вие казвате ей ей хайон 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 хая хая ей трябва бързичко с мене. Колко все по-бързо и по-бързо. Айде сега, почвам аз. Яо-йо, хе, яо-йо, хе, яо-йо, хе, яо-йо, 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 ае, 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 하연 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 에예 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 и сега почва. Вижте сега какво правим. Агайо ауиеа. Връщайте се към. Ауиеа. Агайо ауиеа. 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 Вижте стъпката как е едно на курко. Ауиеа. С десен крак кроко. Ауиеа. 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 Само трябва да казвате ха-хе, ха-хе. Уенио-е, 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 ауенио-е, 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 уенио-е, Този, който искал да каже нещо, трябва да вземе говорещата пръчка и тогава има цялото време да се изкаже и да зададе въпрос и да се обясни и да попита каквото иска. През останалото време те са били изключително сдържани. Смятало се, че такова поведение, в което говориш много, означава, че губиш сила, защото говориш на празно. И те много добре са си подбирали думите и никога уважавали са много пространството на всеки един човек и за това са говорили с такава пръчка. Сега аз ще взема пръчката и ще ви разкажа някои неща. Ако има въпроси, ще даваме пръчката на всеки един и той ще си задава въпроси. Тук не е лошо, обаче не ви ли прилича на живота? Прилича на мравка, обаче това е знака за... Вижте, така, бобър заради опашката. Заради опашката.
Това тук означава, че е дома на бобъра. Тоест ще отива в дома на бобъра. Това означава, че ще отива на лов за бобри. Само че ето това, тези чертички означава, че 1, 2, 3, 4. На 4 хвърля от... Какво означава хвърли? В смисъл, колкото ти вижда погледа напред, докъдето ти вижда, 4 такива, а тези 2 чертички на слънцето означава, че 2 дни. Тоест 2 дни няма да го има, защото ще ходи на лов за бобри на 4 хвърля от лагер. Има ли предположение като вас как индианците са показвали с езика на знаците мечка? Образа на мечка. Айде да видим сега. Първи опит. Не. То е съвсем логично. Трябва да са неща, които да показват... Не. Без звукове. Без звукове. Близо. Обаче има нещо друго, което те изобразяват. Слагат си, ето така покажи, а ти не можеш. Слагат си ръцете за ушите, точно така. Защото мечката има кръгло лице и има такива уши, които я правят с кръгла глава. И ето така като него, това е знака за мечка. Като мен. Ето така. Ето, точно така. Как? Да видим тогава сега как е бобъра. Бобър! Ето така. Не. Аз имам жабо и лъгна. Не. Нещо по-логично трябва да е свързано с опашката му. Че е на точка. Те не се дупат. Те ако се дупаха така един на друг, не ни сещаш, ще извади томахавка. Опашката ми е много силна. Знака за бобър. Отгоре виж. Да, бобър